следващите минути в емисия България ще говорим за бизнес и по-точно за това как успешно можем да управляваме големи бизнес екипи и кои са добрите практики, които могат да ни помогнат да развиваме бизнеса си по-добре и да се възползваме пълноценно способностите на екипа, с който разполагаме. Какви са и добрите бизнес практики вече и у нас? Ще разговаряме и ще попитаме бизнес-консултанта и лектор по управление на екипи Петър Иванов, който вече е на гости при нас. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Благодаря ви за поканата. Разкажете малко повече за себе си. Това, което правите, може би не е толкова силно популярно в България. Да ни разкажете от вашия опит в Германия. Значи аз живея в Германия, но съм българин с два паспорта, български и немски. Държа да запазя българския си. Всъщност имам опит като менеджер. Повече от 20 години ръководих сравнително големи екипи за различни международни корпорации. Една от предпоследната ми работа бях ръководител на отдела за проекти за Европа. Последната бях IT менеджер за Източна Европа, Средния изток и Африка. И там всъщност ми се наложи да ръководя екипи, които са разпръснати на много голямо географско разстояние, които трябва да работят заедно, но не са заедно физически. Как се случва това? Ами аз така и създадох в процеса на последните няколко години, обобщих своя опит в един метод, наречен Virtual Power Teams или мощни виртуални екипи, които се състои в 10 основни правила, 10 такива стожера или фактори за успеха за управление на екипи. Много е важно, значи това, което отличава виртуалните екипи от нормалните, че всъщност те не могат да се виждат физически. Няма възможността при кафе машината или да излезят на побира и да разменят. Което е изключително важен фактор. Да, да. И това подкопава доверието и това намалява производителността. Да. Значи аз имах лукса и го препоръчвам. Все пак в началото, когато екипа започва да функционира, да се събират на едно място. За около 2 дни достатъчно е. Имам формат, в който те се представят с линия на живота и се влиза малко по-дълбоко. Хората се запознават един с друг, но не с този small talk, с така съвсем формалните отношения и какво е времето, а споделят с какво те са най-горди, с които постиженията си до сега са най-горди. И това създава една дълбочина и посажда семената на междуличностните отношения, които после с регулярна комуникация, препоръчвам веднъж седмично такава телефонна или видеоконференция, в което има и личностен апдейт, кои са седмичните хайлайтс и професионален. Нали, много менеджери пропускат личностния аспект и казват, ние ги виждаме хората, що трябва да се грижим за тях като за хора всъщност. Те за нас са носител на дадени умения, които водят към нашата цел. Напротив, пропуска се много потенциал, ако хората не се погледнат на тях в тяхната уникалност и такава същност. Това е свързано и с концепцията за лидерство като цяло и за лидерите, харизматичните личности, които по един естествен начин въвличат хората да ги следват и това е разликата от менеджер, който има просто официалната власт над другите. Точно така. Точно така. То, почнахме, нали, първия ми бикрок е точно или такъв основен фактор за успеха при управление на виртуалните екипи, да се даде фокус на личностите, да се представят. Другото е, както казвате, харизматичният лидер, не той да постави всички задачи, които ако екипа е виртуален, те са по географии, това би било много трудно и невъзможно, понеже реалността е съвсем различна, а да даде възможност на екипа в тези два дни концентрирания формат, когато са заедно, те да определят какви са целите, дългосрочните цели на екипа. Като казвам дългосрочни, речем за една година, ако е проектен екип, нали, проекта си има цел обикновено, спуснат е от корпорацията, но си има такива теми, най-често те са свързани с това как се усещам и добре е те да дойдат отдолу. И имам такива формати, в които хората сами с едни силуети, леко психологически подходи, изкристализират трите теми, които вълнуват този екип. Те сами гласуват, че това са най-важните за нас въпроси, които после ги превръщаме в цели и за целите правим roadmaps, такива пътни пътеки с опорни точки, кой път е, който трябва да изминем, за да ги решим тези три важни за нас цели. Всичко това звучи много полезно и много значимо, за да може да функционира един такъв голям екип, който е разпръснат в различни точки на планетата. Доколко обаче наистина големите компании прилагат подобни практики? На мен лично за България ми се струва абсурдно някоя компания наистина да използва такива методи, за да мотивира и да спотява екипа. Значи, ще отворя, нали, двустранно. Добре е, че все пак по-големите компании имат така отворени са за нови идеи и опитват нови подходи, понеже така напрежението за все по-добро представяне, ако са публични компании, за цената на акциите и така има множество, нали, стейкхолдърс, напрежението расте и те са нужни да търсят нови начини, за да постигнат по-високи резултати.
В България съм работил с така множество фирми, в смисъл изнасил съм лекции като лектор, правил съм и семинари, било то отворени за хора от различни фирми и организации, било то за конкретна организация, за конкретен екип, най-често проектен или пък senior leadership тип, в смисъл собственика на компанията с неговите ключови менеджери, понякога обсъждаме как те да подходят. Ако, разбира се, са разположени в различни локации, защото най-често това е проблема, който аз решавам, нали, ефективно с този метод. В този смисъл, от една страна има една инерция, ние си караме както и до сега, но от друга страна има готовност. Самия факт, че множество международни компании в България, аз живейки в Германия, също и гурмански големи концерни, като BASF, E.ON и така нататък, ме поканиха и сме работили в този формат. Стават ли по-отворени фирмите в България, българските фирми, да прилагат подобни практики и да опитват да стимулират своите служители да работят по-спотено? Да. Мисля, че да. Значи, самия факт, че аз често съм гост-лектор на множество конференции, забелязвам като една тенденция, че всъщност все повече събития се случват в България и хората са готови да отделят ден или половина или вечерно време, за да получат нови идеи и импулси. На тия събития се така прокрадват, предлагат се подобни идеи и има резонанс с пазара. Но разбира се, хората искат да видят прагматичните ползи. И аз изтъквам една от моите истории като менеджер, нали, а не като коуч или треньор, или, нали, в ролята си на менеджер от моето минало корпоративно. Един 2-годишен проект ние успяхме. Тогава изграждахме така наречените споделени услуги или shared services за 20 страни от Европа и трябваше да преместим IT-услугите, IT-менеджмента от локален във всяка от тези страни към нашите споделени услуги в Малайзия тогава. И накратко, той беше един 2-годишен проект за 20 страни. 6 месеца преди края на проекта аз преговарях с борда на проекта, който всъщност може да взема решения, свързани с финансирането на проекта, и предложих, че ако ние свършим 3 месеца по-рано, ще отидем 30 души от проекта на Канарските острови. Като 30, ние бяхме 10 души на пълно работно време и 20 работиха на частично в този проект. Всъщност цената на проекта за корпорацията, само цената за хора, за заплати, беше 1 милион евро, без да броим пътните разходи. Свършвайки 3 месеца по-рано, ние спестяваме 250 и с 50 от тях отиваме на Канарските острови. Те приеха. Сметки и стратегия. Не всяка компания би го направила. Те приеха, хората се напънаха. Разбира се, ние имахме ясна цел, нали, процеси, бяхме изчистили комуникацията, успяхме. В този смисъл, хората са готови да, ако те се почувстват герои, ако те имат ясна мисия, са готови да направят повече и има и tangible benefits или ползи. Тази посока, ако трябва да обобщим това, което казахте, като някакви принципи, които използвате, за да мотивирате, вие казахте, че насърчавате по-дълбоката комуникация и интеракция между хората, особено предвид, че те са разделени географски. Да. Също така, вие казахте, дава се свобода хората сами да генерират значимостите, а не те да се налагат отгоре, защото някой има формална власт и знае точно повече. Така. Но независимо дали са виртуални или не, мотивацията за постижение, мотивацията да бъдеш въвлечен в процеса на труда, важи, независимо дали се гледаме през компютъра или лице в лице. Какъв друг инструмент ползвате и има ли значение именно това да се дистанцията между формалният ръководител и между хората и екипа. Да. Тоест отношенията между шефа и подчинените. Тъй като според това е много важна линия. В Западна Европа отдавна се инвестира в тази посока, но в България все още това е една много така, как да кажа, табу. Студенина има между тези отношения в иерархията. Не са флексибилни. Да. Имаме някаква устаряла традиционна форма на комуникация и това е. Да. Аз ще започна с съвсем малка такава прелюдия. Значи, моят метод може да се разделят тия 10 на 3 големи групи, както човешкото тяло, глава, тяло, мускули и сърце. В първата част, главата, ние нея най-много я коментирахме. Виждаме кои са членовете на екипа с тяхната уникалност и целите се поставят от тях. Първо се работи малко по визията, за да има обща посока и след това те сами определят целите, които водят към целта. Втората част, тялото и мускулите, там структурираме комуникацията, понеже те са разпръснати. Разбираме се кога ние ще говорим, да речем, веднъж седмично имаме кол, в който имаме и личностни такива, всеки споделя какво се е случило. В рамките на 2 минути само, но това са импулси, които остават и обясняват участие.
поведението на хората. Но точно тая структурирана комуникация не остана на случайността. Не както много често се случва, когато шефа има проблем, нали, сериозен за фирмата, той свиква заседание, така набива обръчите, изобщо тона е съвсем друг. Тук много става дума за съвсем регулярна комуникация, в която тона е ведър. Разбира се, понякога има проблеми да се решават, но те не доминират комуникацията и това запазва, нали, така, личностните отношения. И понеже в началото се запознали с моментите, с които са най-горди, хората знаят какво прави сърцето на пее на всеки един от участниците. Когато то се поддържа на седмична база, като че ли дистанцията вече не е от такова значение. Хората имат усещане, че се виждат по-често и може би най-важният въпрос. Когато трябва да се представи една отрицателна оценка по някакъв проблем, да, трудов, как се прави това? Много често шефовете, да, използват стандартната пръчка, да, и набиват обръчите, както казахме, но всъщност това не е най-добрият начин да се комуникира. Да. Какъв инструмент използвате вие, за да има обратна връзка, която е конструктивна, да, и фокусира върху проблема, а не върху, да, отделния работник? Значи, аз ще ви отговоря този път директно на въпроса и после ще вмъкна така една малка опашка. Или всъщност опашката, която иска да вмъкна, е, че когато става дума за critical feedback, добре е, както в една банка в сметката, тя да не е празна. Това важи и за отношенията, да речем, в семейството, между мъжа и жената или приятели. Ако човек само се обръща към човек, когато има проблеми или моли за услуги, тогава отношенията се обтягат. Затова при виртуалните екипи е добре менеджера да си постеле, в смисъл да има достатъчно откровенни похвали към членовете на екипа за добре свършена работа, за да имат те отворено изобщо отношение и да са готови да възприемат конструктивна критика. И при виртуалните екипи това липсва особено много, понеже не се виждат и обикновено се говори, когато има проблем. А тези седмични формати отделно правя one-to-one, в смисъл един с менеджера и неговия служител, веднъж в месеца се гарантира, се запазва един час време за такъв един разговор, в който се споделят и всички неща, които работят добре. И понякога резултатите още не са на лице, но неговото отношение към работата, това, че той е готов да помага на другите или че е заинтересован, тия неща се коментират и това поставя отношенията на друга основа. И при вече отворено отношение идва момента, когато трябва да се даде по-такава конструктивна критика. Тук е важното да не се отнася към личността. Това са основни похвати от психологията, да не се каже ти си такъв и такъв, да се категоризира, а да се коментират фактите, нали, какво той е направил, какво може да се наблюдава отвън и каква е наблюдаваната реакция на околните, какво се е случило. Тогава хората приемат нещата по-неутрално и може да се води един такъв коучинг разговор, какви са другите възможности, за да се подходи в тази ситуация. Или пък да се подходи, но ако човека вече е отворил разума и сърцето си да слуша и има в тази сметка на междуличностните отношения вече така някаква стойност на похвали, на отчитане на личността, тогава разговорът преминава много по-леко. Мисля, че това е по-важното. И второто, както казах, да не се категоризира личността, а да се коментира конкретното поведение в конкретния случай, то лесно би могло да бъде променено. Наистина много полезни съвети, мисля, че давахме в тези минути. Дано сме били полезни на някои ръководители и на техните подчинени. Благодаря ви за това участие. Мисля, че може да говорим още много за емоционална интелигентност, за организационна култура. Надяваме се отново, когато сте в България, да ни гостувате. Да. За мен беше много приятно. Благодаря ви. До скоро. Довиждане.